Представете се, моля. Аз съм Катерина Каркеланова, майка на Кристиян Каркеланов. Крис, на колко си години? Аз съм на 10. От колко време си наш ученик? 3 години. Добре, защо решихте да го запишете на уроци по английски? Защото според мен е нужно децата, освен български на тази възраст, да говорят и английски. Навсякъде се говори английски, така че колкото по-рано се почне, толкова по-добре. А как ни открихте? Чрез една позната. Добре. Ви препоръча. Крис, какво ти харесва най-много в уроците тук? На мен ми харесва всичко. Нещо по-конкретно. Какво правите в уроците, което ти харесва? Играем игри. Добре. А говориш ли на английски извън уроците? В някоя игра? В училище? Разбирам. Някой път ми отговаря вече на английски. Забравихме българския. А говориш ли уверено, като говориш на английски? Малко се затруднявам в някои думи. Добре. На вас какво ви харесва в организацията и в обучението тук? Ми харесва ми, че са малко деца, отделям са повече време. Виждам, че наистина има напредък и затова продължаваме с годините и за напред и до година. Също смятаме да ви посещаваме. Супер. И последният ми въпрос е, бихте ли ни препоръчали на други родители? Разбира се, и съм го правила.